Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Мартин Владимиров се интересува от това дали има някаква нова информация за състоянието на Михаел Шумахер. И втория въпрос е, кой е инициатор на лятната пауза в Формула 1? Значи, доколкото ми е известно, няма никаква нова информация за състоянието на Шумахер. Много ревниво се пази тази тема от абсолютно всички. Знаете, след успеха на сина му в малките формули, отново Михаел е в центъра на вниманието, но честно казвам, аз наистина нямам нищо да добавя към това, което вече тъй или иначе съм ви казвал. Премина специални курсове в Съединените щати и доколкото знам, отново си е в Швейцария, но нищо ново по темата не бихме могли да добавим. Що се отнася до лятната пауза? Лятната пауза, честно казано, нямам спомен кой конкретно предложи това нововъведение в Формула 1, но то дойде като следствие на постоянното удължаване на сезоните, свързано пак с финансирането на спорта, с начина по който се генерират приходите и за самите отбори. И за да бъде все пак до някъде по-човешки начина, по който се провежда всяко едно първенство във формулата, беше решено през лятото да има пауза от 3 уикенда, като 2 седмици всеки един от заводите, от предприятията във Формула 1, тя да бъде затворено. Няма право нито един екип да работи в този период от време. Целта беше и да се намалят разходите и по някакъв начин хората все пак да бъдат оставени на спокойствие, за да могат да заредят батериите, да се видят със семействата си. Особено при сезон като тази годишния с 5 състезания в 6 седмици, изключително натоварване, обикаляне на целия свят. Съвсем не е тайна за никого, че в Формула 1 семейства се създават трудно, разрушават се лесно, хората просто работят изключително натоварени през цялата година и трябва да имат поне 2 седмици за почивка. Затова беше решено, че ще има при всички случаи лятна пауза. Тя ще бъде запазена впрочем и в календарите за следващите години, а вече сезона се разраства до толкова, че следващия сезон, според предварителния календар, тя да завърши през декември. Да започне през март, да завърши през декември. Ако отидем на 25 състезания, както се говори, ще завършва вероятно някъде малко преди Коледа и ще започва след 1 февруари. Тестовете ще са не повече от седмица и в крайна сметка няма как да няма поне един кратък период, в който всички да могат да отдъхнат. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.